Как българските капитани сразиха за 14 дни сръбските генерали. След съединението на България, 6 септември 1885 година, Сърбия се чувства застрашена от по-силна България. Крал Милан Обренович иска компенсации и когато не ги получава, обявява война на България. 14 ноември 1885 година Сърбия напада България. Българската армия е в трудно положение. Повечето войски са на юг, срещу Османската империя. Въпреки това, българските войници бързо се прегрупират, като правят един преход, останал в историята. Изминават 115 км пеша в лоши условия и въоръжение за 27 часа, стигайки до Сливница, където е заключителната битка. И пристигайки на бойното поле, влизат директно в боя. Побеждават. България защитава съединението си, доказва се, като самостоятелна и силна държава.